Здравейте, в това видео много накратко ще направим нещо по-интересно. Ще седем, ще покрием някои много интересни теми с Шеви. Защо си Шеви? Да тръгнем от там. Защо? Защото ти ми казваш така. Шева. Смисъл? Шева от Шевченко. Накратко просто видях, че се снимала за брандове и реших, че ще е интересно да снимаме заедно. Защото видях, че се снимала в качествени видеа. Накратко. Много. И оттам тръгна. Писах ти? И аз бях като... Тя беше окей. Не, реално аз бях супер джаджментал, обаче не ми пролича. Кое? Бях супер джаджментал. Бях като... Верно ли? Да, буквално беше така. Защо? Защото беше рандом. В смисъл, писали са ми, пак ти казвам, писали са ми за някакви неща, нали, да снимам и така нататък. А повечето е дрехи. И някакво... Ти изведнъж се появяваш с тотално друга идея. Аз бях много объркана. И докато ти схвана въобще концепцията, бях още по-объркана. Реално я взех от София. От най-забутаното място в София. Не казвай къде ще. Аз оправих абсолютно всички светлини тук и целият сетъп, да, за да ти си ги оправил. Да, ако не бях аз, това видео нямаше съществува. Няма да те използвам. Давай. Мъжете много лъжат, да знаете. Това не е вярно. Не е вярно. Не. Продължава да лъже. Значи аз... той кибика си седи на телефона, аз направих всичко. Само монтажа няма да направя, освен и това не искаш. Възможно ли? Реално мога. Ако е възможно, може да си измисли нещо. Тук се карахме малко opening question. Защо човек 50 км от София, човек? Защо? Какво защо? Защо си тук? Защо? Буквално... Хората не знаят, аз съм на 50 км от София. Може да съм го споменал в други видеа, не знам, честно, не знам какви видеа ще излизат преди това видео. Но ще има 3-4 видеа, които излизат преди това видео. Но преместих се тук заради спокойствието. Най-малкото. Добре, ти видя. Тук има язовир, къмпинг, ресторант и имам сравнително окей стая. В смисъл... Буквално снимам в стаята в момента и ще казвам, имам сравнително окей стая. Да. Ако беше сравнително окей, нямаше да се навиеш да снимаш тук. Не, окей съм. Да. Окей. Не, много си я харесвам стаята са. В сравнение с това, което бях преди. Харесва ми стаята ми и така. Да, много ми харесва стаята. Има люлчица, което... Има люлка в стаята. е брутално. Не е честно. Реално е много естетично, не е баш за мен е естетично, но... Не бе, супер готин. Чак сега ще спра да се люшкам. Добре, не ти ли е прекалено спокойно, защото... Всеки ден слизам до София. Да, ама пак, тогава защо? В смисъл, не ти ли е по-лесно тогава да живееш в София и да не се налага да минаваш това цялото разстояние? Може би ако бях в някоя къща в София, пак трябва да е в крайните квартали. В къща с такава стая. И гледка. И къмпинг и язовир, да. Окей, fair. You got me here, смисъл. Да, иначе апартамент е други вариант. Не, между другото апартамент е гадно. Да. В смисъл, апартамент, особено ти имаш куче, вие сте си, в смисъл не сте малко семейство, най-малко, което сте 4-членно семейство, в един апартамент бутането е страшно. Нали? Защото аз съм 4-членно семейство с куче и в апартамент не е някакъв малък, всеки си има стая и пак е някакво, нямаш толкова пространство. Да. И нямаш двор. А това между другото е един от малкото плюсове, които аз лично намирам в това да живееш в къща. Това, че имаш двор. Аз още не мога да повярвам как видя всичко това, нали, за хората не знаят, обаче има статус, на който пише Belong to the city. Belong to the city. Добре. P&D референс. Сега ако имаше възможност да се преместиш тук... Не. Защо? Ако имаш кола, добре. Не, аз просто не мога да... Аз съм свикнала всичко да ми е на 10 минути. 15 минути макс. Всичко. Ма това и те кара да ти по-организирам буквално деня. Защото трябва да си планираш какво ще направиш, кога ще слезеш точно. Това може да си го направиш и... Трябва да си хвана метрото, примерно. Да, ама там ако забравиш нещо, излизаш и си на 10 минути пеше, примерно. 10 минути с метро. Кажи го така. Да, буквално 10 минути с метро. Аз съм свикнала всичко да ми е близо. И само мисълта, че за да свърша нещо ето толкова, трябва да отделя 40 минути, за да стигна до това място. Ти трябва просто да свършиш много неща наведнъж. За да мога да следеш до София, да си свършиш цялата работа. Добре, пак не би. Не. Колко пъти в седмицата, не в седмицата, добре, хубав месеца, ходиш не на дискотеки, но излизаш така излизане.
Не говоря за алкохол директно. Да излезеш. Да изляза. Да излезеш с приятели. Независимо дали ще е на дискотека, дали ще е на бар, дали ще е на ресторант или просто се разходите. Предполагам, че през няколко дни. Като ми остане някаква дупка, вариант, примерно сега в София трябва да свърши някакви задачи, свърши ги по-бързо. Имам дупка, си я запълвам веднага. В смисъл, излизам с някой приятел. А добре, ами, когато имаш, примерно, дупка е така в деня, която си смятал, че ще бъде запълнена с нещо друго, обаче да кажем, че това нещо друго е отпаднало или е свършило по-рано, не смяташ ли, че, примерно, не тръгваш ли да отмяташ така нещо друго, защото аз съм от този принцип. Просто отида да свърша нещо друго, а няма да отида да се вижда. Зависи, ако имам какво да отметна, но в повечето случаи не си няма почти нищо какво трябва да отметам. Добре, ами тогава по тази лойка, като не излизаш толкова често по дискотеки, Да. Какво мислиш за цялата култура, която е около... Мисля, буквално the club culture. Съпорта ми е обясли. Смисъл, аз излизам още, нали? Ти го изкарваш сега, че не излизам изобщо. Не, реално си ходя 2-3 пъти в месец излизам. Или на дискотека, на чалготека, или ходя на черно някъде на партии. И супер много съпортвам, защото е готино. В смисъл, имах гадния навик, това покрай работата с да, покрай работа с сети ли се? Мисля, че говориш за момичето, което трябвало да... Мисля, не е ли за това момиче, което да вамените? Не. Няма нищо общо. Това не знам как работа с кого? Окей, тук ще сложим едно... Да, покрай това нещо, всяка седмица 2 пъти бях на парти. В смисъл, всяка седмица и аз. То не беше просто да ходя да си. Първо, че мене като цяло техника, това беше преди 1 година. Техниката не ми е обособена за снимки. Вътре, как да го кажа, в клуб, не е за клуб. И другото нещо, скъсвах се да пия. В смисъл, буквално, това е много забавна история, нали? Това е някаква друга страна, която не съм показвал, но преди 1 година, преди да отида да си върша работата, това ще изглежда супер несериозно, обаче е интересно. Буквално пих по половин бутилка джин. Заедно с един друг приятел, той пиеше друга половин бутилка джин. Качвахме се на лаймките и ходихме от другия край на София до центъра. Ходихме и снимахме. И това беше 2 пъти седмицата, разбираш. И след това наобратно... Само да пия джин. Имаш ли джин? Да, имам джин. Добре, не сега. Няма да пием по време на работа. 5 часа е. Какво ти после трябва да караш? 5 часа е. 5 часа е, ето да не е 11. Алкохол warrior. Много тежък. Това е битов алкохолизъм. Добре, супер много... това си говорихме по-рано, че супер много е нормализиран битови алкохолизъм, в смисъл guilty. Guilty. От всякъде съм guilty за това нещо, но не смяташ, че е изключително нормализиран. Добре, как мога да признаеш пред хора, че си алкохоличка? Не, аз казвам, че е нормализиран и че признавам, че е нормализиран. Казах, че съм guilty за това, че е нормализиран битови алкохолизъм. Не съм казала, че съм алкохолик. Кога за последно си пила сама? Сама? Да. Преди 2 седмици, докато учих. И учих се някакво класно. Дори по българска литература беше. Аз по българска литература реално си разбирам нещата и реално ми е удоволствие да седна. Вино ли? Да. Но го гушнах цялото. Това беше проблем. И по едно време аз си чета такава тема. Чета си есетата, защото те бяха на теми класните. И беше, може да се хванат 3 теми, просто трябва да пишеш есе по темата. И аз съм си ги разписала предварително и така. И вече си ги препоръчитам. И ми се местят буквите и си викам. Опа. Да оправиш една бутилка вино, докато пиеш. Докато учиш. Да, по какъв начин един човек според теб може да се изгради. Добре, с експириенс. Мисъл, експириенс се изгражда персоналите като цяло. Като се замисли рано е така. Ако тебе си случват интересни истории, минаваш дори през трудни моменти, ти си изграждаш от това нещо и изграждаш някакъв характер. Да, натрупваш опит. Ами, добре, какъв опит според теб е важно да има един човек е така около своите 20, тъй като... Около своите 20, според мен, човек трябва да може лесно да се социализира. Това може би е нещо, нали, да може добре да говори. И трябва да минем през някакви трудни неща, трябва да минем. Задължително. Всеки минава през трудности. Да, за някои неща. Даже не да му се отворят очите. Просто изгражда като характер. Правите по-твърд, правите по-приземен, може да стъпиш здраво на някакви неща и да вярваш в тях.
А защо според теб един човек трябва да е по-твърд? Защото никой малко, виж са, много хора се възползват от мекошави хора, но не ги харесват. В смисъл, Да, по принцип, абсолютно това. възползват се, когато им трябват, нали, ще ги потърсят, но самата истина е, че никой не ги харесва. Винаги трябва, за да си го... Според мен всеки е така. Ако ти си комуникираш, винаги трябва други да е малко on the edge с нещо. В смисъл, малко на ръба с нещо. Да си има, да е здраво, да е изграден като характер и така нататък. И тогава ще стане интересно да си говориш с него. Добре, ами смяташ ли, че към мекошавите хора, както ти се изрази, не е като никой да не ги харесва, просто никой не ги уважава, защото няма характер? Поред мен да. И уважение, но и не ги харесват. Да, защото просто нямат персоналити. Точно. То няма какво да харесаш на някой, който няма персоналити. Ти няма какво. Не ти дава нищо. Да. А добре, ами по какъв начин смяташ, че... Мисъл, какво теб те кара да уважаваш един човек? Ама така, наистина да го уважаваш. Не, примерно, бабата в автобуса да я направиш място, защото уважаваш възрастните хора. Ама така, Джени, да уважаваш някого. Това е много хубав въпрос. Нали? Да. Ран Попов. Нещото, което ще ме накара да уважа истински един човек и ме кара да уважавам такива хора, е да е стъпил здраво на дадени принципи и да има причина, за която е стъпил на тях. Да не е безмислено да седи върху някакви думи, които наистина са непокрити, а да има смисъл и за действията му, които предприема. Mm-hmm. Добре, ами къде седи според теб честността в един човек? В смисъл... Добре, ще ти дам пример. Имаш близък приятел, да кажем, и той реално ти е много добър приятел. Мисъл, дава ти съвети, изслушвате, излизате насам натам. Мисъл, приятно ти е, дженювали с него. Обаче много обича да преувеличава някакви неща, започва да шика лукави, измисля си някакви работи, защото има ги такива хора, 100% се сещаш за такива хора. Така, окей. Ти то човек би ли го задържал в живота си? Мисля, докъде сте ли честността ти като нещо, което търсиш у хората? Много си вярвам на шестото чувство. Значи, това е нещо по принцип, което много подценях напоследък, но пак се доказва, че е правилно. Това шесто чувство, това чувство в корема, което имаме, нали, gut feeling, както се нарича, според мен много, много правилно в повечето случаи. Абсолютен факт. Има много случаи, когато го подценяваме. И точно тогава не трябва според мен. Защото по този начин изграждаме доверие към себе си. Честността, факт търся я, но аз много разбирам, когато ме лъжат и си проличава това нещо. Нали, и рано или късно времето ще покаже. И най-малкото, като разбера, че съм бил извън в някоя ситуация, просто ще прекратя контакт за един човек. Директно прекъсваш контакт. Да, не, зависи колко тежка е лъжата. Виж са. Винаги зависи. Добре, според тебе, колко тежка трябва да е лъжата, за да прекратиш контакт с някой? Ако е нещо от сорта на не мога, примерно, имам работа с майка ми, но реално не ти се излизало, окей. Това ще го превъзмогна, обаче почне да се случва повече от 2 пъти. Ще разбираш, ако с някакви малки лъжи, обаче се натрупат и станат повече от 2-3, директно изчезва. Ако е нещо дори малко по-голямо от това, дори няма да дам обяснение. Аз много мразя да ме лъжат. Това в какъв аспект да го говориш? Мисъл в комуникация с приятели? С всякакви хора. Най-вече с приятели, защото приятел е много специално нещо. В смисъл, какво за тебе е точно приятел? Думата приятел, непознат приятел. За мен приятел е някой, който може да седи, да седне и си говори с тебе, да те слуша и да не си налага мнението. Това е. Някой, който ще седи и колкото и да знае, защото много пъти си грешава, сигурен съм. И имало приятели, които са ти давали съвети, обаче ти не си ги слушала. И ти няма да ги послушаш. Ти в някакви такива моменти ти няма да ги послушаш и става много гадно, като те си налагат мнението. Защото ти в крайна сметка знаеш, че те са прави, обаче ти трябва да си струшиш сама главата, за да разбереш, че... Добре, ами ако ти имаш много близък приятел и виждаш, че той върви по грешен път, ти няма ли да дадеш всичко от себе си да го извадиш там? Да,
до някаква степен бих дал всичко от себе си, ако наистина го виждам, че тръгва в лоша посока и не го виждам, че това е нещо временно. Защото ако е нещо временно, като период, през който той трябва да мине, аз ще го оставя. Бил съм в такива ситуации и това да си налагам мнението просто е щяло да се създаде излишни къвги, докато това да остава някой да мине през дадения период, според мен е било правилното решение. И е. Добре, ами давам ти ситуация. Имаш си много близък приятел от много години. И с порастването вие се променяте, хващате различен път. Нормално е. В смисъл всички порастваме точно пък в тези години и всичко е супер динамично. И въпреки това, нали, ти ще оставаш с някаква слабост към него, защото все пак се познаваш от много време. Обаче виждаш как този човек се променя и просто не е същия човек, който познаваш. Би ли останал до него или би изтръгнал? Бих останал до него. Аз ако не си ми е толкова близък, аз не го тръгвам. Даже не... Има черти на характера, за които си го харесвам и тези черти по принцип не се променят. Има някакви определени черти, които си остават със всеки завинаги. А не смяташ ли, че би останал само защото едва не ти е останала идеята за приятелството, което сте имали? Обаче вече го нямате, защото вече сте прекалено различни. И ти просто се държиш не за самия човек, а за това, което е бил. Обаче то човек реално, който ти си мислиш, че е някъде там, вече го няма, защото е тотално различен. Хората не се променят много. Не се променят според мен много. В смисъл, защо? Хората променят ли се много според теб? Да. Изключително много. Колко ти изглежда се променили или не са се променили според мен? В смисъл, разбира се, вижда се някакви супер големи изключения, промени по принцип. Може да има, обаче няма са чак толкова фатални по такъв начин, че да загърби напълно стадото си. Аз мисля, това е по принцип нещо много сложно, за което трябва човек много се потруди, за да се промени. Ами добре, ами ако е към лошо. Много е лесно човек да залитне към лошо аз, например. И да загърби старото и буквално да се самозабрави. Това също е тип промяна. Просто е негативно. Да. В такава ситуация, ако един човек... Ето това само по себе си ще развали приятелството. В смисъл, ако той е лош човек. Не, той не е лош човек, просто е тръгнал по лош път, което му е повлияло да се промени до такава степен, че ти да не мога го познаеш. Оставаш или си тръгваш? Оставам, ако не видя промяна, си тръгвам. Колко за теб е нормалното време, в което би изчакал да видиш промяна в един човек? Докато не го почувствам. В смисъл, честно, докато не го почувствам. Вярваш си на интуиция? Да, вярвам си на интуиция. По принцип, знам, че женската интуиция е много силна. Това така ли е според теб? Абсолютно. Хората около мен, които са ми по-близки, чак са ми казвали, че съм вещен. Не съм. Може би. Но винаги, когато имам чувство, че нещо ще стане и много лесно си усещам хората. Тоест, когато се запозная с някой, буквално изпитвам някакъв gut feeling, че нещо не е окей. Та говорихме си за приятелствата. Окей. Има ли приятелство между момиче и момче? Да, има. Със сигурност има. Лично аз имам супер много приятелки, които са... Винаги хората си мислят, че трябва да има задна мисъл за всичко и така нататък. Това много също И разбрах колко грешно е всъщност това. Е така през последната година. Реално преди мислих, че не може да има. Защото, точно това и коментирахме. Защото аз не го виждах в себе си. Обаче сега като почнах да си комуникирам, нали, и просто видях, че като няма задни мисли, напротив, може. И то става брутално приятелство. Да. Супер. Буквално е супер. Не може да имаш... Това са две корена, не може да си ги сравниш да си приятелство момче и си приятелство момиче. Също сигурно и за теб. Да, абсолютно. Много различен е. Всичките ми приятели момчета, thank you guys за всичките пъти, в които сте ми слушали драмите и просто
Той е love-hate relationship. Мене е най-добрият ми приятел, толкова ме храни горкия. Смяташ ли, че всеки човек си има някакъв такъв purpose или просто има някакви хора, които просто са направени за да бъдат масовка седно? Не, според мен всеки има житейска задача, всеки има зададен, нали, израза създаден съм за нещо, Бог ме прати за X, Y и Z. Според мен всеки е създаден с някаква такава цел, всеки има такъв път, който трябва да поеме и колкото повече се отдалечаваш, страничиш от този път, толкова повече няма да се получава, защото ако хванеш нещо и ти си в правилния път, то ще започне наистина вътрешно да ти се получава и да искаш още и още и още да правиш. Така че не смятам, че има хора, които са създадени за масовката. Според мен всеки човек има причина и всеки човек има нещо, което му прилежи. А смяташ ли, че има нещо, което общо такова ни прилежи на всички? Нещо, което трябва или според теб вече е цел на абсолютно всички хора. Какво да изкарват пари ли? В смисъл, примерно. Не, примерно. Това е много общо като цел на всеки втори. Да изкарва 10K per month, примерно. Не, говоря ти примерно някакъв пърпъс. Нещо като мисия, едва ли не, която всички имаме, която е еднаква за всички. Според теб има ли такава или всеки Не, виж, може да има такава, обаче 100% се неглижира от всички и не се вижда ясно. И то като се неглижира от всички, реално ни е зададено като мисия. Може би сме по-добри хора. Това е като обща мисия. Всички сме по-добри с останалите около нас, да не сме гадни. А какво за теб е добър човек? Някой, който не мисли още на този човек срещу него. Буквално му мисли най-доброто. За да не мога да мислиш, нали, на човек срещу тебе най-доброто, нали. Ти едва не дам на себе си, може да си мислиш най-доброто, но нали, да не си негативно настроен, да нямаш някакви такива неща към него. Според тебе какво е да си добър? Чай, че то телефон не трябва да се обръща. Да си добър човек. На първо място, виж, аз мятам, че емоции като завист, като ревност са абсолютно прилежащи на всеки лол. Просто ти седи пред лицето. Малко, да. Са прилежащи на емоции като? Завист, ревност, такива неща са прилежащи на абсолютно всеки човек. Но когато те бъдат главната емоция, която човек изпитва, те започват да прерастват в злоба. И истинската злоба, според мен, е нещо, което може да направи един човек лош. Защото аз не смятам, че хората могат да се родят лоши. Те стават такива. Няма как ти да си се родил и просто да искаш да причиняваш някакви незгоди на друг човек или на нещо като цяло да съсипваш. Добре, за какво е доброта за тебе? Ти добър човек ли си според тебе? На моменти даже прекалено. Знаеш ли, на за моменти мен... зъл човек ли си, лош човек ли си? Не. Защото аз смятам, че един лош човек никога няма да се запита дали е лош човек. Той просто прекалено ще си вярва, че не е. За мен един добър човек винаги ще помогне, винаги няма да използва. Няма да genuinely да използва някого. Защото хората много обичат да изкарват дивиденти от други хора и да ги използват за свое добро, но има някаква граница, която когато се мине и вече съвсем съзнателно използваш хикс човек, според мен това те прави лош човек. И когато съзнателно и нарочно си играеш с емоции на друг човек, също това може да за мен да прави лош човек, защото емоциите са нещо, с което не трябва човек да се подиграва. Добре, ти кажа, че вярваш в баланса. Всеки има нещо лошо и нещо хубаво. Въпросът е на какво даваш да се покаже повече. Аз затова и казах, че според мен няма човек, който се ражда лош.
Мисля, той просто става лош. Защото, да кажем, че имаш един бял лист хартия и всички неща, които се случват около теб, всякакви неща, които могат да те предразположат ти да завиеш по грешен път и да станеш озлобен. Mm-hmm. Да кажем, че са черна боя, която така просто се пляска върху този лист хартия. Много зависи на доколко позволиш. Защото ти винаги можеш да си обърнеш листа и да бъдеш бял. И да бъдеш добър. И просто човек трябва много да внимава и да си помисли какво иска да се покаже от него. И според мен хората трябва да, колкото и банално да звучи, хората трябва да се отнасят така, както искат да бъдат, както искат те другите да се държат с тях. Лапсус. Не мислиш, че един човек трябва да е като огледало, да се държи така с другите, така както той иска те да се държат с него. Така, че ще отворя тема, която е много крехка по принцип. В смисъл просто казвам. Mm-hmm. Религиозна ли си? И вярваш ли в това нещо? Вярвам. Виж, моето мнение е много, много, много комплексно на тази тема, но нека кажа, че вярвам. Дайте, че имам комплексното мнение. Накратко, 2 изречения. Аз смятам, че Бог на цял свят, независимо от религията, е един. Просто религията е създадена различна по цял свят, за да ни разделя, за да може хората да осъзнаят, че Бог реално е един и да се обединим като хора, а не като религия. Mm-hmm. Защото това на първо място нещо, което обединява абсолютно всички ни, е, че сме хора. Колкото съм човек аз, толкова си човек и ти, толкова е човек и човек отвън, който няма дом. Добре, както Бог е казал, според Библията, обичай от срещния. Не, беше нещо от сорта на обичай врага си, както обичаш себе си. Или както обичаш ближния, нещо такова. Mm-hmm. Което е супер трудно в днешно време. Това е най-чистата форма. Дори някой, който не те харесва, някой, който ненавиждаш от дъното на душата си. Няма такива хора. Нямаш. Аз не мога. Знаеш ли, добре, ти можеш ли да изпитваш омраза и ненавист към някого? Наистина. Предполагам, че мога, но... Имаш ли такива хора в момента? Не. Може да съм имал такива чувства към някои хора, но след това съм си оправил тези... Да, и аз съм имала... Да, имала съм... И съм държал да ги оправя, не е като да искам да ги оставя с омраза. Буквално съм искал да са позитивни. Mm-hmm. Точно. Аз смятам, че не, може би сме минали през това да им изписваме ненавист към някого, обаче сме го израснали. Просто сме го израснали. Mm. Добре. Защо? В смисъл, забелязал си, няма как да не си забелязал, че в TikTok, поне на мен лично, без да съм се интересувала от такъв тип контент, всичко ми е свързано с християнство. Така нататък, което нямам нищо напротив, даже съм твърдо за, защото има някои ценности, които християнството проповядва, за които аз съм напълно за, да не кажа и повечето, които е хубаво да бъдат напомнени на особено на нашето поколение, защото сме си развратни. Не мога да говоря. Защо мислиш, че едва ли не, ако мога да се изразя така, дойде отново на мода да вярваш? Първо да почнем дали според мен това е добре или зле. Според мен това е добре. В смисъл, това, че се вижда от повече хора, понеже много е важно хората да си изградим една добра ценностна система. Добри морали. А моралите откъде идват? При мен идват чисто отвътре. В смисъл... Какво искаш да кажа? Откъде идват моралите? Аз смятам, че моралите са строго различни за всички. Не убивай. Откъде идва не убивай? Как някой какво
се е събудил и е казал, лошо е да убиваш. Буквално просто вътрешен компас. Буквално си знаеш, че не е окей. Ами? От Библията идват, от заповедите. Реално там идват смисъл от моралите. И те моралите точно кои ги наричаме, идват от там. Не убивай, не лъжи, не кради. Оттам идват не... Нали, някои биха казали, нали, от държавата и то държавата откъде ги е взела, в смисъл закони. В смисъл пак това са закони, които не се е събудил, просто някой е казал, това е лошо. Нали? Това по принцип е взето от там. И смятам, че хората трябва да имат много добре изградена ценностна система. В смисъл и това, че като цяло религията се проповядва, в смисъл и не проповядва, се разпространява в социалните мрежи и е станал пак тренд, е нещо хубаво, но прелива в хора, които се пробват да монетизират това нещо. В смисъла, че те се пробват да изкарат пари от това нещо, като правят мърчове на Господ. В смисъл, като се замислиш, има супер много хора, които просто създават брандове за дрехи около Бог. Защо? Защото това продава. И това е супер, бих казал, че е супер умно. Понеже това е, освен против всякакви ценности, това просто като цяло тотално няма нищо общо с това, което се говори в Библията. То даже е против това нещо. Не трябва да си изкарат пари от религия. Добре, фер. Какво мислиш за hookup culture? В смисъл, защото почваме да говорим за християнство и за дискотеки. Ами, виж, аз знам, че ти си много за това нещо, обаче... Не. Hookup culture, добре, отиваш и си забиваш с някой на дискотека, примерно. Примерно. Чисто хипотетично. Това и след това ескалира, добре. И след това ескалира. Това ли имаш преди? Не, просто казвам чисто хипотетично. Добре, окей. Не го одобрявам. В смисъл, obviously не го одобрявам, защото не е адекватно. Добре, защо? Добре, това от половин година го мисля на тук. В смисъл, че мисля, че не е адекватно. 5-6 месеца мисля, че не е адекватно, защото по този начин обясняваш себе си. Окей. Защо? Според мен в смисъл, какво е нещото, което те накара ти кажа, че в последните 5-6 месеца си започна да мислиш по този начин, нали така? Да. Какво те накара да си смениш мнението? Нещо трябва да те накарало. Набарах тежка тема, май. Не, то не ми е тежка. Не ми е тежка тема. Просто е малумно и съм го правил това. Глупаво е. В смисъл, преди половин година, като се разделих с бившите ми. В смисъл, и е докши тема. В смисъл, аз ще кажа, че съм бил в едната крайна с мъжете, тъшака да кажа пред камера. Нали, аз бях в hookup culture. Не, реално не е. Според мен не е, защото... Добре, окей, задай ми пак въпрос. Всички са минали от там. Кой? Какво е нещото, което преди 5-6 месеца те накара да си промениш мнението и да спреш да одобряваш този кълт? Че се чувстваш обезценен. Че като го правиш това нещо, като не познаваш човек срещу тебе, да, може да е забавно, може да се строи интересно, но обясняваш себе си. Наистина, и трябва според мен хората малко повече да ценят себе си и всеки си има стандарти в крайна сметка. Нали, ако искат хората да го правят, тебе какво ти накара да промениш мнението? Не, аз винаги съм била на това мнение. Фък, току-що ми каза, че дали трябва всеки да е минал през това нещо. Ами не, аз просто съм, в смисъл, като съм го виждала просто, в смисъл, като подминала по това нещо, визирах, че е достатъчно напълно да го виждаш. В смисъл, аз ходя на дискотеки редовно и не ходя от малко време. И още първите пъти, в които ходихме, ми беше направило супер лошо впечатление, когато някой се забива с някой друг. И върна си казах, не искам да изглеждам така, изглеждам много грозно, наистина. Но ми е... И никога не си го правил? Само един път. И беше ми много гадно после. Да. Бях като... Също не. И буквално супер отвратително. Това е нещо, което мога да отврати тотално от някой. Когато константно го прави, смисъл, дали ще е момче, да съм си го харесвала, примерно за връзка и за по-сериозни отношения.
Аз мога да съм много влюбена в този човек, обаче видя ли го това нещо моментално? Не. Да. И също аз не бих Обяснявай с имала... този човек. Да, също аз не бих имала и такава приятелка. Мисля, да си имам близка приятелка, която константли просто се забива с някакви рандоми в дискотека. Нямаш такава приятелка. Нямам такава близка приятелка. Уоу. Сега ще има някакви коментари. Уоу. Не, нямам... Genuinely, даже да не кажа, че дори не комуникирам с много такива момичета. И дори да са били такива, то масово вече от тях не са. Иначе ще сме си го израснали това вече. Защото нашето поколение, особено в София, почнахме много рано ходим на дискотеки. Мисля, беше все нормално на 16-15 да си там. 13-15, да. Да, беше и все още, нали? И все още е нормално, да. Да. И просто някакси ти вече като направиш 18 години, гониш 19-20 и ти вече си се нагледал, минал си го и вече не ти е интересно. Точно. Това затова и вече като ходя на дискотеки, аз вече виждам много по-малки от мен. А аз съм на 18 години и виждам доста по-малки от мен. И буквално се хващам за главата и си казвам, леле, аз така ли съм изглеждала? Да. И това е много странно. Много е странно да се мисля така. Много е, да. И да се замислиш, леле, Много аз е бях по фъкъпното. същия. Много е фъкъп. Такъв пропадня. Толкова ли съм бил пропаднал? Обаче винаги си казвам, че реално аз не съм била толкова зле. Защото аз никога не съм... Не, защото аз момичета, които визирам, или момчета, които са на по 15-16 и са по дискотеките, те човек се напиват до някаква несвястност, с някакви такива сцени, глупости. Аз не съм го правила това. Не знам, поне аз така съм... Да, смисъл, аз мога да се да пина и да ми е много недобре. Обаче никога няма, нали, да направя някакви злоуми, да се въргалям и някакви такива неща. Смисъл, в момента, в който съм на дискотека и съм прекалила малко и се усети, че не ми... А какво ще кажеш за тези, които са на по 15-16, които дишат балони? О, ти какво ще кажеш за това? Защото аз съм напълно скандализирана. Аз не, това стана прекалено прието. Просто да дишаш газ от балон. В смисъл, без да имаш контекст за това нещо, замисли се колко смешно и жалко изглежда отстрани това. Без да имаш контекст, да. Повечето хора имат контекст и знаят какво е, така че изглежда пак жалко. В смисъл, пак изглежда много жалко. Добре, на те какво ти е мнението за райския газ? Ще тръгна от ефекта му. Нали? Фактът, че имитира буквално смърт, защото ти измества кислорода и, нали, ти убива клетките, като нямаш кислород в дробовете. И буквално имитира смърт и ефектът му е на имитация на смърт. Точно това прави. Само фактът, че имитира нещо такова... И сега някой ще напише в коментарите, леле, аз да умра, балоните да живея. Да. Представям си. Добре. И смисъл, защо смяташ? Мисля, защото реално каквото да си говорим, всички са наясно от вредите от райския газ. Защо, знаейки вредите, всички продължават да... Защото ефекта му е уж краткотраен, защото уж е... Буквално минава за 20-30 секунди, но всъщност буквално те прави супер тъп. Да, това между другото ноши това много пържи. Това буквално ти атакува B12, атакува ти нервната система. Много е страшно. Нервната система, тя не се регенерира. Мисъл, с каквото се родил, с това си оставаш. Да. И трябва много да се пази. И много е важно, това си го говорихме малко по-рано, но ще го спомена пак, защото за мен е важно да се знае, че това нещо наистина може да отнеме човешки живот. И имам такъв пример. И е много страшно. Много е страшно, защото хората прекаляваме. В смисъл, ние сме като развързано чихуахуа. Много е страшно. В смисъл, толкова да ни се даде, дай му пръща ти отхапе ръката. Да. Защо като ние като общество, говоря цялостно, нямаме насита според теб? Защо сме толкова буквално алчни във всяко едно отношение? Всеки иска повече. Всеки е егоист. И той егоизъм понякога прераства в
Неща, които са негативни. Реално последното нещо, което иска да те питам, беше свързано точно малко или много с това, което си говорихме преди малко, с това, че едва ли не момчетата според intention, нали, което има такова много момиче, да търсят различни неща. Ти като цяло дейтинг. Мнението ти за дейтинга в нашето поколение. Е супер за. В смисъл, защото в крайна сметка ти как ще намериш нашето поколение? Какво значи нещо? То дейтинга си съществува и го има в буквално почти на всеки живот. Да, обаче нашето поколение е малко по-особено, точно заради социални мрежи и начина ни на живот. Ами не, просто е различен, променя се, както всяко друго нещо се променя. Mm-hmm. Не е вече, да, окей, не ходиш да тропаш на вратата да вървиш 10 км за да намериш някой. Променя се, да. Променя се като ги има социалните мрежи и то в по-негативен начин, според мен. Но пак въпросът ти как го използваш. Добре, ти, примерно, какво търсиш в човека до себе си? Какво би търсил? Да е истински да е себе си. И ако е себе си не ми хареса, значи не сме един с друг. Mm-hmm. Добре, ми по външен вид. Няма как. В смисъл, буквално. Ще е много странно да го кажа. Не, говорихме си го по-рано, защото ти каза, че първо нещо те привлича в човек, те привлича външния му вид. Mm-hmm. Какво гледаш? Добре, виждаш Не мога. едно момиче, Не мога да кажа. което забелязваш. Първото нещо. Не ще е странно, няма да го кажа. Не ще е странно. Добре, примерно аз първото нещо, което забелязвам в момче, веднага очите. Мисля, винаги даже нямам някакъв цвят, който ми е по-специфичен, просто дали ще очите, дали ще е формата на очите, дали ще е начина по който гледа и така нататък. Mm-hmm. Ти нямаш ли нещо такова? Аз много добре знам какво ще кажа. Въпросът ще прозвучи в смисъл, в който не искам да прозвучава. Да не е това, което ще да кажеш. Ние като цяло си имам един определен тип момичета, смисъл това си го знам и не си го крия, но... Добре, в държанието на момиче, какво може да те... Първо е лук, след това държание. Държанието искам да е себе си. И да е себе си, и да е себе си, да е уверена. И това са ми две черти, които търся. Да е себе си, да е уверена. Ако нещо не ми хареса, тя в крайна сметка е себе си. Аз не искам да я съдя за това, което е. И няма. Добре, ами за теб важно ли е да имате общи цели, Не. Не? Не ми... На тебе важно ли ти е с едно момче да си имаш общи цели? Не общи цели, но обща визия за бъдещето, по-скоро. Добре, някаква обща визия за бъдещето ви заедно? Да, бих казал да, но по-скоро... Ако си представяме бъдещето ни дори по-отделно, по сходен начин, това за мен също е много важно. Поред мен хората трябва във връзка си водят отделни животи. Смисъл. Да, в смисъл не трябва всичко да е заедно. Да, не и не трябва всичко да ни е еднакво. Да, точно. Да, защото все пак ти в един момент говориш и с друг човек, но да се говориш на себе си. Mm-hmm. И то в един момент се изчерпа. Защото аз много обичам да споря. И да съм на различно мнение с хората. И не за да се карам с тях, просто за да чувам различна гледна точка. И то в един момент, ако сте много еднакви, ти ще чуеш, да, съгласна съм. То няма да е много интересно. Добре, ами, примерно да кажем, че си на дискотека и си хареш някакво момиче в дискотеката. И отидеш към нея и си кажеш да я заговориш. И какво е нещото, което тя може да направи и ти просто да се обърнеш и да се тръгнеш? Няма за смисъл, не че не бих заговорил момиче в дискотека, просто. Чисто хипотетично. Да предположим. Да се обърне с балон. Рио. Буквално Рио. Реално да, аз ако се поставя на обратната ситуация, да, и аз не бих. Като каза крайност, според теб ревността крайност ли е? И може ли да има нещо като хелти ревност? Ревнувал съм. И съм го правил с причина. И съм си мислил, че всъщност това никога не съм смятал, че е хелти. Абсолютно никога. Не мисля, че имах хелти. Може би много малко, нали, е хелти, но по принцип цяло ревността не е хелти. Добре, т.е. да разбираме, че ти не си ревнив. Не съм. Но ако имам причина, obviously ще съм, но като нямам причина, в смисъл не говоря, реално е много дип. Но... Не визираш, примерно, тази обсесия в ревност, тип къде ще ходиш, кого ще си. А примерно, ако някой дойде до момичето, с което искаш да си или си, и примерно заговори.
тогава се отклаши някаква ревност тебе или Зависи по какъв начин я заговори. В смисъл... по какъв начин? Напрочне я. Ако я прочне, да, в смисъл аз ще кажа, че нали се застъпя. Малкото. О, не знам, аз тук съм много лош. Не, Лоша. и аз съм лош. В смисъл, аз съм бил много ревнив. Аз съм бил в крайност, пак ти казвам. Рано не съм наистина бягал в крайност, но си имах буквално всяка една причина. Аз си мислих, че тогава реално, нали, аз просто съм си ревнив и съм си такъв. Реално не. В смисъл, бил съм и в други отношения с други момичета и не съм ревнив. Да, съм точно обратното.